Следващото упражнение, което ще покажа, е за бедрата. Можем да използваме тежести, които да поставим на глизаните, може и без тях. Вземаме си стойка за клек. Краката са на нивото на раменете. Следно ще си правим класически клек. Клякаме, дигаме и кръка. Клякаме, дигаме, кръка. Това е. Сега, ако вие може да вдигате кръка по-нависоко, нали, това е окей. Аз мога толкова. Хоп. Целта е да дигнете колкото можете по-нависоко. Това зависи от вашата гъвкавост, вашата мобилност. Другото, което е важно при вдигането на самия крак, опитвайте се петата да е нагоре, не да е с ходилото нагоре, с петата нагоре. Така ще натоваряме повече вътрешната част. Дигаме двата крака, броим едно повторение. Дигаме двата крака, броим едно повторение. И така докато завършим серията.